Три неща, които правя, за да се поддържам в добра форма. Първото нещо е периодично гладуване. Периодичното гладуване е най-лесното нещо, което може да направим, когато става въпрос за ползите, които взимаме, за усилието, което полагаме. Няма нещо, което според мен, което съм виждал, което да е толкова ефективно и да има толкова ползи за почти абсолютно никакво усилие. Като периодично гладуване означава, че си вкарвам храненето в 6 до 8 часов период и в другото време пия само вода. Второто нещо е движение. Колкото се може повече да се движа. Опитвам се при всяка една възможност да се движа и въпреки, че в повечето случаи нямам възможност да тренирам, когато тренирам, правя тренировка, дори и да нямам време, ще направя 5 минути тренировка, колкото да продължа навика на трениране и да в главата си да знам, че тренирам всеки ден. Когато имам време, правя по-дълги, но минимума е 2-3-5 минути, каквото и да е. Това ми помага да изграда навик за трениране. И третото нещо е, когато се храня, се опитвам храната ми да е възможно най-качествената, като изобщо не ми пука за количеството, защото имам огромни количества, но се опитвам да е възможно най-качествената храна и по този начин това ми помага да се държа в добра форма, без кой знае какви усилия.